уважаеми министри, ваши превъзходителства, уважаеми народни представители, уважаеми дами и господа, скъпи учители, дейци на науката, културата и просветата, скъпи сънародници, скъпи деца. 24 май е ден велик. Велик ден на духа и на просветата, на възкресението, на новите надежди. Пише титанът на българското слово Иван Вазов. 24 май е празник на българската идентичност, на нашето самочувствие на древен и културен народ, на народ с мисия и бъдеще. Няма друг ден, в който сърцата ни така истински да трепват, а духът ни да се въздига в радостно очакване. Виждаме и днес греещите деца на нашите деца. Водени от животворните думи, върви народа възродени, те са се устремили по стъпките на нашите прадеди. Преди повече от век и половина трескава еуфория обхвана земите, населени с българи, за да достигнат всеки град и село, до всяко училище и българско дете. Навсякъде водени от иконата на светите братя Кирил